Слава на Бога! Римляни 15 глава. И нека Бог на търпението и насърчението да ви дари с разбирателство помежду ви, така както Христос Исус иска, и всички заедно в един глас да провъзгласявате Бога и бащата на нашия Господ Исус Христос. Това е молитвата на апостол Павел. Със същата молитва се молеше и Исус. Молитва на единство. Защо се молеха с тази молитва? Защото ако сме единни, ако сме обединени и нашият център е Христос, църквата Христова не може да бъде спряна. Затова апостол Павел ни учи как трябва да прославяме нашия Бог. Затова апостол Павел ни учи, че ние трябва да се молим за единство, когато прославяме нашия Бог. И да го прославяме заедно и в един глас. И всички заедно в един глас да прославяте Бога и бащата на нашия Господ Исус Христос. Готови ли сме? Готови ли сме да издигнем глас на единство? Готови ли сме да издигнем глас в единство? Глас, който непременно ще достигне небесата. Глас на единство, чрез който да извикаш Божията намеса в живота си. Глас на единство, чрез който да извикаш Божието изцеление в живота си. Глас на единство, с който да събудиш себе си и хората около себе си за нов живот. Нека да се изправим и отново заедно да имаме нашата изповед, нашата декларация на единство. Бог ме е поставил на това място с причина. Моето минало не може да ме спре. Бъдещето за мен е ясно. Защото аз съм позволил на Христос да управлява дните ми. Готов съм за това, което ми предстои. Аз имам победа в живота си, защото Бог не е приключил с мен. Моите най-добри дни предстоят. Аз ще продължавам да бъда посветен в Божия дом. Посветен на Неговото съграждане без значение какви са обстоятелствата. Без значение какви са обстоятелствата, аз ще продължавам да стоя за истината. Аз ще продължавам да повлиявам света около мен за добро. Защото аз съм приел мисията да бъда светлина на света. Слава на Бога! Може да седем на нашите места. Деяние 2 глава ни казва: когато дойде денят на Петдесетница, те всички бяха събрани заедно на едно място. Внезапно от небето се разнесе звук, наподобяващ свистене на бурен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. Пред очите им се появи нещо подобно на огнени езици, които се разделиха и се спуснаха върху всеки един от тях. Те всички се изпълниха със Святия Дух и започнаха да говорят различни езици, както Духът им даваше сили да говорят. Библията ни казва, всички бяха заедно. Когато дойде денят на Петдесетница, те всички бяха заедно, събрани на едно място. Учениците бяха заедно и очакваха своето съживление. Първото съживление, което се случи в човечеството, се случи след като учениците се бяха събрали в единство, очаквайки да бъдат изпълнени със Святия Дух, очаквайки да бъдат изпълнени с онова, което Христос им беше казал, че трябва да бъдат преди да излязат в този свят. Съживлението започна с единство и с молитва. Те не запазиха обаче съживлението за себе си.
Учениците не запазиха съживлението между тези четири стени, в които го получиха. Учениците изпълниха поръчението на Исус и изнесоха съживлението извън пределите на тяхното събрание. Изнесоха съживлението извън пределите на мястото, на което се намираха, и започнаха да проповядват благата вест за Исус. И така благата вест се разпространи по краищата на земята, защото имаше служители, служители, които бяха готови да поставят служението си пред собствената си сигурност и пред собствените си интереси. Служители, които отказаха да се подчинят на страха, напуснаха комфорта и сигурността си и занесаха благата вест извън тяхната сигурност. Изнесоха благата вест извън пределите на стените, между които бяха получили силата. Изнесоха благата вест извън пределите на мястото, в което се чувстваха сигурни. Как съживлението, което преживяваме днес, как съживлението, което преживяваме неделя сутрин, да бъде изнесено извън пределите на тези стени, да бъде изнесено извън църковните сгради. Единственият начин е чрез теб и мен, чрез хора, които са обединени от Христос, събудени от Неговото съживление, хора, които са се осмелили да напуснат пределите на тяхната сигурност, тласкани от любовта, която са открили. Тласкани от любовта, която са открили чрез Христос, който е излял Неговата съвършена любов в тяхните сърца, търсещи начин да достигнат недостигнатите. Как това съживление ще повлияе градът ни ли? Отново, отново чрез мен и теб, отново чрез хора, които са вградени като живи камъни в Божия дом, носещи съживление, носещи Божия дух в себе си. Не бъди като тези, които коментираха учениците в денят на Петдесетница. Не бъди като тези, които стояха и казваха какво им става. Тези са пияни, тези са се опили със сладко вино. Не позволявай на себеправедността да те кара да изграждаш стени между теб и тези, които мислиш за грешници. Не позволявай гордостта и себеправедността да те кара да поставиш стени между теб и тези, които мислиш за грешници, понеже те не трябва да са в твоята свята компания. Те просто не заслужават да са в твоята свята компания. Не! Не! Христос дойде, за да събори тези стени. Христос дойде, за да достигне до нуждаещите се. Христос облече учениците си в сила, за да могат да занесат благата вест до погиващите. Не да я пазят за себе си, не да стоят в тази стая затворени и да обсъждат колко зъл и грешен е света. Христос ги облече с сила, Святия Дух ги облече с сила, за да могат те да излязат и да повлияят този свят за добро. Деяние 2 глава ни говори за това как чрез единство съживлението, което преживяха учениците, още в същия ден помогна 3000 човека да се прибавят към църквата. Още в същия ден, чрез съживлението, което учениците занесаха и преживяха в себе си, 3000 човека се прибавиха към църквата. Но това не се случи случайно. Това не се случи от само себе си, а чрез учениците, които се осмелиха да разкажат за своето свидетелство. Учениците, които се осмелиха да напуснат комфорта си и да проповядват за Христос, който е променил живота им. Чудеса и изцеление се случиха в този ден, след което историята на Петдесетница отново завършва с единството на църквата, с това как те отново бяха заедно. И днес Бог отново иска да донесе съживление в живота ти. Съживление, което ще донесе изцеление на болните. Съживление, което ще привлече тези, които са се отдалечили от Бог. Съживление, което ще докосне обезверените. Защото Исус носи съживление в църквата си за време като това. Какво означава съживление ли? Съживлението връща към живот замъртвялото. Съживлението връща към живот
за мъртвелите места в твоя живот. Съживлението те кара да се събудиш, да се стреснеш, да осъзнаеш на какво място се намираш и да бъдеш отново върнат до мястото, на което Христос иска да бъдеш. Ако се чудиш как изглежда едно съживление, огледай се. Огледай се наоколо. Намираш се в центъра на съживлението. Огледай се около теб. Намираш се по средата на Божието съживление. Намираш се в Неговия дом, църквата. Силата на Бог, приятели, не се е променила. Неговата сила е същата. Неговата възкресенска сила не се е изчерпала. И някой ще попита, защо тогава не преживявам тази сила? Защо когато съм по средата на съживлението, защо когато съм в Божия дом, не преживявам тази сила, която учениците преживяваха? Не е заради Бог. Не е заради Бог. Той си е същия. Той си е същия и не се е променил. Присъствието в Неговия дом е реално. Присъствието на Святия Дух в Неговия дом е истинско. Единственото, което тази сутрин е различно, е твоето разположение към Христос. Както по-рано казахме, единственото, което е различно между нас и хората, които са живяли преди 2000 години, за тези, които се питат, защо не се случват такива чудеса, каквито са се случвали в Библията, случват се, защото Бог не се е променил. Но ние сме се променили, ние сме различни, нашето разположение се е променило. Тогавашния свят, хората преди 2000 години, са знаели, че не могат. Знаели са, че те не знаят. Знаели са, че са неграмотни и не са имали самочувствие. Тяхната единствена надежда е била свръхестественото. А ние днес, хората на 21 век, знаем, че можем. Знаем, че разбираме. Знаем как стават нещата и нашата последна надежда е свръхестественото. Постави свръхестественото като твоята първа надежда в живота си. Постави молитвата като твоето първо нещо, което да направиш още преди да се събудиш, преди проблема да дойде, преди да се сблъскаш с обстоятелството. Защото молитвата не е последната опция, която да имаш в живота си, а твоето първо нещо, чрез което да минеш през всеки един проблем. Присъствието на Бог в Неговия дом продължава да е реално. Присъствието на Христос чрез хората, които го търсят, продължава да е реално. Но дали нашето очакване тази сутрин е за Неговата сила? Но дали нашето очакване продължава да бъде за съживление? Божия Дух се носи в Неговия дом. Божия Дух е на това място и Той е тук за съживление, за твоето лично съживление. И от теб зависи дали ти си тук, за да го намериш. Не стой в лъжата, че злото е прекалено голямо. Бог продължава да е същия. Не стой в лъжата, че злото в света е станало прекалено голямо, защото Бог продължава да има власт над всяко зло. Неговият дом продължава да бъде защитен от силата му. Църквата побеждава, изблъсквайки силите на мрака. Църквата съживява, връзвайки силите на злото. Защото портите на ада, ни казва Библията, нямат сила над църквата. Портите на ада нямат сила над църквата, защото Бог продължава да я държи в ръката си. Съживлението е това, което трябва да повлияе църквата. Съживлението е, когато църквата е будна и носи влияние на добро в този свят. Съживление е, когато църквата се движи от силата на Святия Дух и е поставила Христос за своя център. Ние сме в центъра на нашето съживление. Ние сме в центъра на Божието съживление. Ние преживяваме Божието съживление днес, защото Неговата сила не се е променила. И този същия Дух от Петдесетница е на това място тази сутрин и иска да повлияе живота ти. Слава на Бога! Слава на Бога! Днес говоря за съживление.
Днес говоря за събуждане. Ако си дошъл тази сутрин на това място и имаш нужда от тези неща в живота си, не пропускай тази възможност. Не пропускай Божието минаване. Питаш се как това ще повлияе животът ти ли? Съживлението е нещо, което изглежда пречупено да бъде възобновено. Нещо, което изглежда обречено да бъде обърнато в победоносно. И ако си тук и вярваш и се нуждаеш от съживление, може би за твоят брак или за твоето семейство, може би за твоят бизнес или за твоята работа, може би депресията, апатията и навика са започнали да убиват вярата ти. Днес съм тук, за да ти кажа: Бог победи смъртта. Бог победи смъртта. Той обърна смъртта в живот. Съживлението не е просто за тези, които не са открили Христос. То е за тези, които са го намерили, но се нуждаят да бъдат събудени. Съживлението е за тези, които са намерили Христос, но се нуждаят да бъдат събудени и докоснати от Неговата сила, за да занесат своето собствено съживление в обществото и в мястото, на което имат влияние. Деяние, 1 глава 8 стих ни казва: но ще получите сила, когато Святия Дух дойде върху вас, и ще свидетелствате за мен в Йерусалим и в цялата Юдея, Самария и по всички краища на света. Колко от вас искат съживление? Слава на Бога! Това е нещото, което искаме в живота си. Това е нещото, което търсим. Но как да го получим? Въпросът е тази сутрин: как да получим това съживление в живота си? Ако тази сутрин се осмелиш да поискаш Божията промяна, ако се осмелиш да напуснеш комфортната си зона и се събудиш, ако се огледаш и видиш, че Божието съживление е тук, Неговата сила продължава да е достатъчна за твоя живот, твоето духовно съживление ще повлияе всяка една сфера от твоя живот. Ако се върнеш към твоя духовен живот, ако събудиш отново твоя духовен живот и се върнеш към молитвата и радостта от Божието Слово, ако отново се довериш на Божиите думи, това ще повлияе не просто твоя духовен живот, това ще съживи не просто твоя духовен живот, а ще преживееш съживление във всяка една сфера в живота ти. Защото апатията, страха и депресията нямат място сред радостта и увереността, която намираме при Христа Исуса. Питаш се, как да започна този процес в живота си? Как да започна това съживление в живота си? Съживлението започва с молитва. Съживлението, което се случи в Деяния на апостолите, беше в резултат на молитвата и единството на църквата. И следващото нещо, което се случи след молитвата и след единството, беше, че Святия Дух слезе и 3000 човека се спасиха. Чудеса и знамения и изцеления се случиха в Деяния на апостолите. Това беше в резултат на молитвата и единството на църквата. Исус беше разпнат на кръст. Исус беше погребан и най-великото съживление се случи на третия ден. Исус възкръсна от мъртвите и 50 дена по-късно на Петдесетница тази същата възкресенска сила повлия и докосна учениците. Тази същата възкресенска сила, която възкръси Исус преди 50 дена, слезе върху учениците с сила, с съживление, събуди ги за нов живот, събуди ги за жажда към погиващите, събуди ги за хъс към погиващите, и те не можеха да останат безразлични. Те не можеха да останат безразлични, защото бяха докоснати от Божията любов и имаха нужда да занесат тази любов до краищата на земята.
Тази същата сила на възкресение, тази същата сила, която повлия учениците на Петдесетница, е на това място тази сутрин. Тя не се е променила, тя не се е изменила, тя продължава да е същата. И Христос е подготвил събуждане за теб. Христос е подготвил ново начало за теб. В Римляни ни се казва: Знаете, че е дошъл часът да се събудите от сън. Защото сега спасението ни е по-близо, отколкото тогава, когато повярвахме. Нощта е към своят край. Денят е вече близо. Нека отхвърлим делата, които принадлежат на мрака, и сложим оръжията, които принадлежат на светлината. Можем ли заедно да кажем: нощта е към своят край. Денят е вече близо. Но преди това Библията ни казва нещо друго. Преди това Библията ни казва: време е да се събудиш от сън. Събудете се! Събудете се, спасението ви е близо. Събудете се, избавлението ви е близо. Събудете се и погледнете на Бог. Събудете се и сложете оръжията, които принадлежат на светлината. Махнете тези, които принадлежат на мрака. Депресията, апатията, теготата не са неща, които принадлежат на светлината. Ти си повикан за нещо друго. Ти си повикан да бъдеш облечен с оръжията на светлината. Събуди се, събудете се и разберете, че тъмнината няма власт над вашия живот. Събудете се. Време е християните и църквите да се събудят и да спрат да си играят на църкви и да започнат да бъдат църкви. Да започнат да бъдат църквата Христова, Божия дом, хора вградени като живи камъни, носещи Божието съживление. Но за да носят Божието съживление, първо трябва да са го преживяли. Първо трябва да са позволили молитвата и единството да донесат съживление. Молитва плюс единство е равно на съживление. Време е да се събудим. Време е за съживление. И Деяния, 3 глава, 19 и 20 стих ни дават отговора как да задействаме тези процеси в живота си. Дават ни отговора как тези неща се случват в живота ни. И ни казва: затова покайте се и се върнете при Бога, за да бъдат заличени греховете ви, да дойдат освежителни времена от лицето на Господа и Той да ви изпрати определеният за вас Христа Исуса. Готов ли си за освежителните времена от Господа? Готов ли си? Амин. Може ли църквата Христова да каже: готова съм? Готова съм. Но взаимоотношенията с Бог започват с покаяние. Искаш да видиш съживление в живота си. Искаш да бъдеш събуден от Божията сила. Смири се пред Бога. Излез от религиозната си себеправедност и кажи: Господи, нуждая се от теб. Излез от религиозната си гордост и кажи: Господи, нуждая се от теб. Прости грехът ми. Нуждая се от твоята благодат и милост. Нуждая се от твоята праведност. Нуждая се да бъда облякан със твоята сила. Нуждая се от твоя нов ден в моят живот. Нуждая се от съживление в живота си. Но за да отправиш молитвата си към Бог, за да отправиш молитвата си към Бог, трябва да напуснеш своята себеправедност. За да разбереш, че имаш нужда от промяна, трябва да пречупиш гордостта си и отново да се довериш на Бог. Защото често навика, гордостта и себеправедността ни пречат да видим реалното място, на което се намираме. Навика, себеправедността и гордостта ни пречат да видим къде се намираме и си мислим, че сме на място, на което не сме. И това ни пречи да преживеем Божието съживление. Колко от вас са били, са влизали в стая, в която мирише? Колко от вас са влизали? Влизаш и просто можеш да припаднеш. Хората от сряда знаят този пример. Били сте на такова място? Влизаш и просто смърди. Какво става, когато поостанеш в тази стая? Започваш да свикваш. Когато поостанеш още малко, какво се случва?
Вече не усещаш миризмата. Свикнал си с нея. Свикваш с миризмата и дори не обръщаш внимание. Но Библията ни учи на нещо друго. Не приемайте неща за нормални в живота си, които Бог не ви е дал. Не свиквайте с неща в живота си, с които Бог не иска да свиквате. Библията ни казва, че долината на мрака е временно явление в живота ни. Много християни остават в долината на мрака и казват, това е мястото, на което трябва да бъда. Това явно е мястото, на което Бог ме е поставил. Това е мястото, на което се намирам, защото аз съм избрал да следвам Христос. Аз съм избрал да не бъда като света и няма как да не бъда в долината и в мрака и в долината на мрачната сянка. Но Исус идва и ни казва нещо друго. Аз не съм те поставил в долината на мрачната сянка. Не свиквай с мрака, не свиквай с долината на мрачната сянка, защото Бог няма планове за да те остави там. Бог няма планове да те остави на това място. Той иска да те изведе оттам. Той иска да те извади оттам. И не просто иска да те извади от мястото на долината на мрачната сянка, а той иска да те извади оттам и да те постави в градините на своето благословение. Защото той ги е подготвил за теб. И това е проблема в повечето случаи. Не, че не можеш да промениш ситуацията. Не, че не можеш да донесеш промяна в живота си. Не, че не можеш да промениш ситуацията, в която се намираш. Но ти просто не разбираш какво трябва да промениш. Не виждаш какво трябва да промениш, защото толкова дълго си бил в дадената ситуация, че си свикнал с нея и дори не можеш да разбереш, че имаш нужда от промяна. Не, че Бог не може да те освободи, но ти не разбираш защо да ме освобождава. Защо Бог трябва да ме освобождава? Какво ми е поробеното, че да бъда освобождаван? Толкова дълго си бил в мирисаната стая, че вече отдавна си забравил, че мирише. Вече отдавна си свикнал с миризмата и дори не разбираш, че живееш в нея. Дори някой да дойде да ти каже, че има миризма около теб, ти не можеш да я усетиш. Ти не можеш да повярваш. Ако се намираш на това място, не се плаши. Има възкресенска сила за твоя живот. Думата съживление означава да се върнеш към живот, да се върна в съзнание или да се възстановя до предишното си състояние. Точно както Библията ни го казва, точно както Библията ни говори, съживлението означава възстановяване или връщане към вяра, връщане към живот. Не можеш да върнеш нещо, което не е съществувало. Когато чуеш, че се говори за съживление, както казах, не си мисли, че става въпрос само за невярващите. Когато Библията ни говори за съживление, става въпрос за християните, за тези, които са загубили това, което имат. Загубили са посоката, силата и увереността си. Ако тази сутрин се намираш на това място, Бог е знаел. Бог е знаел, че един ден ще бъдеш там. И отново е приготвил избавление за теб. Отново е приготвил избавителен план. И тази сутрин идва до теб с въпроса, готов ли си за съживление? Готов ли си да бъдеш съживен? Готов ли си да бъдеш събуден? Може би си казваш да, но аз съм прекалено грешен. Може би си казваш да, аз искам да бъда съживен. Искам това, за което днес се говори, но съм твърде грешен. Не мога да бъда съживен. Потънал съм до гуша в греха. И Библията отново идва до теб с отговор и ти казва, всеки, който извика към Исуса, ще бъде спасен. Всеки, който извика към Исуса, греховете му ще бъдат отмити. Може би се нуждаеш да върнеш мирът си. Може би се нуждаеш да върнеш радостта в живота си. В каквато и ситуация да се намираш. Колкото и голям да е проблема, колкото и силен да е порока, който имаш, колкото и дълбока да е депресията и апатията, в която се намираш. Тази сутрин, позволи на Исус да бъде твой спасител.
позволи на Исус да те извади от мястото, което се намираш и да те постави в мястото на Неговото избавление. Не пропускай Неговото минаване. Ако се нуждаеш от Исус днес, просто издигни ръцете си. Издигни ръцете си и кажи: Господи, нуждая се от Теб. Господи, нуждая се от Теб. Нуждая се от Теб в ежедневието си. Нуждая се от Теб в семейството си. Нуждая се от Теб, когато съм слаб. Нуждая се от Теб тогава, когато съм силен. Нуждая се от Теб в слабостта си. Нуждая се от Теб, когато се намирам на върха. Каквото и да е, в каквато и ситуация да се намираш, Бог иска да бъде до Теб. Бог иска да те държи в ръката си. Бог иска да има взаимоотношение с Теб. Той иска да те изкара от мястото на религия и да те постави в мястото на взаимоотношение. От религия към взаимоотношение. От мястото на апатията до мястото на очакването на Божието чудо. Знаете, че е дошъл часът да се събудите от сън. Нощта е към своят край. Денят е вече близо. Нека отхвърлим делата, които принадлежат на мрака, и сложим оръжията, които принадлежат на светлината. И ако това послание днес да те е накарало да се замислиш, че се нуждаеш от събуждане, ако си разбрал, че не си бил част от Божието съживление, а си бил част от религиозно опиянение, поискай Божието съживление в живота си. Поискай Бог да те събуди за нов живот. Църкво, светът се нуждае от твоето свидетелство. Приятелю, светът се нуждае от твоето свидетелство. Твоят съсед, твоят брат, твоят роднина, твоят родител или твоите колеги се нуждаят да чуят твоето свидетелство. Спомни се за хората, върху които имаш влияние, и се замисли какво влияние си имал върху тях. Какво влияние имаш върху тях и започни да го променеш. Промени го. Вземи решение да им покажеш Божият образ в теб. Вземи решение да им покажеш онова, което си открил в Христос. Защото те се нуждаят. Те се нуждаят от Божието спасение. Те се нуждаят от свидетелството, което си преживял. Съживлението започва първо в теб и после чрез теб. Хайде, ако вярваш, че Бог не е приключил с теб и Той продължава да има добри планове за теб. Ако вярваш, че Христос продължава да има добри планове за своите деца, просто напусни мястото, на което се намираш в момента, изправи се и излез напред. Излез напред! С вяра, за свидетелство и, че си готов за събуждане. Нека църквата Христова да излезе напред и да засвидетелства, че Христос продължава да има сила за съживление във всеки един от нас. Христос продължава да има сила. Хайде, не стой в срама. Не стой в срама от греха. Не позволявай срама от греха да те държи. Христос ти казва: Аз те видях. Аз видях какво направи вчера. Аз видях какво стори миналата седмица. Видях как постъпи. И продължавам да те обичам. Продължавам да те викам. Чакам те да дойдеш при мен, за да те върна към живот. Не съм приключил с теб. Аз имам планове за твоя живот. Излез напред с вяра. Излез напред с вяра, ако вярваш, че Христос има и продължава да има планове за твоя живот. Той е тук тази сутрин и ти казва: върнах те от тъмнината към светлината, за да светиш в този свят. Днес Бог те освобождава от греха. Днес Бог те освобождава от пороците и ти дава свидетелство. Свидетелство, с което да повлияеш света около теб. Готови ли сме? Готови ли сме? Готови ли сме? Излезте напред. Излезте напред и засвидетелствате своята готовност да бъдете повлияни
от Христос. Свидетел, нека засвидетелстваме своето единство. Да издигнем глас в единство и да засвидетелстваме, че сме готови да бъдем събудени. Глас, който непременно ще донесе промяна. Издигни гласът си тази сутрин, защото това е глас, който непременно ще донесе нов живот. Глас, чрез който да бъдеш събуден. Глас, носещ изцеление и освобождение. Ако се нуждаеш тази сутрин от изцеление, издигни гласът си към Бог и този глас, издигнат към Твореца, ще роди спасението в твоя живот. Ако се нуждаеш да бъдеш събуден, извикай към Бог и нека Той да те събуди. Ако си позволил на депресията и апатията да ограбва вярата ти, обърни се към Христос тази сутрин и се обличи с дрехите, които принадлежат на светлината. Събуди се, нощта почти ти отмина, денят е близо, Христос е тук и иска да те докосне. Денят на нощта отмина, Христос е близо, Неговата сила, която се изля на Петдесетница, е днес тази сутрин. Ако си се молил за съживление, ако си чакал съживление, грешно си правил, спри да чакаш. Божията сила не се е променила, не се е изчерпала, не си е тръгнала. Тя е тук на това място и продължава да носи съживление. Единственият, който я ограничава, си ти. Единственият, който ви пречи, е твоята себеправедност, грях и апатия. Излез от греха и влез в смирението на Божията благодат. Излез от греха и се събуди за нов живот на Божията сила. Нека да хвалим нашия Бог.